Дами и господа, хванали сме Hot Zampio Rappi Boy в епикриза. Елате. Внимателно. Той седи, не му пречете. Правите се на невинен. Ей, господин, Hot Zampio Rappi Boy! Боема, бе, ей! Пак те хванахме, защо ме удари преди малко? Абе, човек, къде с работа, бе? Да извикам ли милицията? Ко се смееш, бе? Смееш ли ти, бе? Бягам, репортер. Имате ли нещо да кажете за министър-председателя Бойко Борисов? Ало да се разходи малко. Имате ли нещо да кажете за господин Бойко Борисов? Брат, не го познавам, ама чух съм голям мъж така. Голяма мистра? Голям мистер президент е разбира съм го. Митра! Ей! Аз имах... Добре. Гледай моята кола. Господин, много сте богат обаче. Ще ме дадете ли 500 000 евро на заем? Какво? 500 000 на заем. Абе, я ме питай някой друг въпрос, бе, да те майка. Ама аз съм репортер, аз обичам да питам такива, да вземам хайтване. Знаеш хубаво, да такива. Добре.